Айде духай свещичката. Браво. Пак. Значи пари. Айде духай. Браво. Айде последен път. Пейте ли? Айде Ивко да пей. Аз не знам. Колкото знаеш. От тебе се ориентирала. Айде стига, повече няма. Честит рожден ден, Дани! Честит рожден ден, Дани! Къде скрънете? Айде мисли се на желание, тогава духай. Може ли? Кажи, искам ширек. Леко се запалиш, бе. Айде духай. Браво.